Обновяване. И това е доста. Айра. Добре. Ти ще да ми извади очите. До сега имаме 13 айра. Какво каза? Обикалям. За диаманти, бе. Ти нямаш айрен, Георга. Дали имам айран? Имаш айрен, бе, нямаш айрен. Ей. Еми. Зарудата. Да. А пък кога ме робства ще го чупя с дървента. Това е най-интересното занимание. Тя се щупи. Аз няма мога да взема едно Бе, пиле. ето за олейно да бъдеш да чупиш бедрак с частата кирка на мас. Паля, бе. Знам. Лъка да знам, приятел. Ама им точно няма да има айрен. Какво казва? Има даже 12 сорче. Влизаме си за това. А? Да сме какво? Омага. Скара си. Стига. Ще го скара очите. Навънка са тъмдоле. Какво викаш? Аз викам, да, тъмдоле навънка. Да. Да, защото съм малко време. Тодор е навънка! Вчера, днеска, утре пак, Тодор е голям тапак. Който се казва Тодор да не се обижда, защото говорим за един от нашия клас. Затова... Не знае колко е 2 по 2. Да, не знае колко е 2 по 2. Той е четвърти клас. Да, ма не е циганин. Може да не е циганин. Ма не знае колко е 2 по 2. Чуйте се повече, аз съм разказал магър. Що го събрах? Въртечка. Кошка. Две. Точно. Дай, 4. Дай, дай!